Днес играем, или по-точно, се разхождаме в Star Citizen. Игра, която е next level. Насладете се. Защото ние имаме слаби компютри. Пизета с 4770K и 290X. Аз съм с 290K и 5820K. И играта не може да се записва. И Ripskins. Пак ли бе? Да. Star Citizen е особено животно. Особено животно. И е много неоптимизирана, защото знаете, че тя е в алфа от около 4 години. И явно... И най-вероятно никога няма да стигне до бета. Не, тя със 130 милиона вата, то пичагата ще бъде изринат, ако да. Няма да повърши. Господин Робъртс се е лъжил. Натискаме на Universe, след което Area 18. Mm-hmm. И сега... Аркор. Натискаме Launch и... Играта изисква уникално много време, за да започне. В думата free, принципно означава, че нещо е свободно. Free. Въпросът е, че когато е free, то в незавършена игра free контента е още по-free или още по-кофти. И още по-кенеф. Така че на черният екран ще чувате гласа на Виксата и моя, докато си говоря. Аз мъжуто за играта много отдавна чух. И наскоро, преди около няколко месеца, Пресли ми напомни за нея. Но реално играта subscription и започва, той е one time, той е pay to play. И реално ти можеш да започнеш с $30, което не е чак толкова много. Въпросът е, че това за мен е най-красивата игра, която съм играл. Обаче, е много, много неоптимизирана и е много тежка. Както виждате, най-вероятно ще има едни както motion blur, едно замазване докато въртя камерата, защото това е недостатъчна VRAM, принципно. Това, което аз съм видял. Повечето пъти не е motion blur, защото ти не можеш да изключиш motion blur в тая игра. Поне аз не знам как се изключва. И ще полетим в някакъв кораб, ако Господ е казал. О, и влязах в играта. Аз все още чакам да ми зареди. Така, ами, учудващо записваме и... Оп, има и живот! Супер, и е супер смут, чакайте малко да вляза. Има живот! Графикс, еми, има живот, добре. Ами, сега, другия въпрос е как ще се намерим с теб. Ами ние не мога да се намерим. Те огромните лобита. Те спалва в едно синьо, нали? Да. Yep. Едно синьо срещу тях. Тръгни направо и излез през вратата. Проблемът е, че не мога да излезеш през... Ага, хело? Хело? Погледни в твое дясно, сега назад, сега напред. Чакай, аз съм до това. Това си ти? На холограмата. Ето го. Най-после се намерих. Ева след мен. Тук насред 2 милиона плебея. What the... Мисля, че е другата врата. Не. Не. Другата врата. Другата врата е. Така, трябва да влезем ето тук и да видим какво има. What the? Малко visual glitch. Yep. Но... Съвсем леко. Ела бе, файс. Файс, ела. Че, бям смазал на 20 тон на врата е тук. Виж. Кръстата си е кръста. Момента между другото съм я пуснал на утра. На ултра? Да. И е damn impressive. Малко кадрите страдат и така леко... Кадрите вика страдат. Плачи очото. Ти между другото, разходи ли се из този свят? Знаеш какви тъмни улички има. Където имаш чувство всеки момент, че бъдеш изнасилен просто и така. Ами, нека от 20 влезем... робота, разбираш. Нека влеземе тука. Това е някакъв пар... What the fuck? Пара е, брат! Това 33 ли? Не бе, чалгар! Искам да ви кажа, че играта изглежда уникално, буквално това е като втори свят. Да. Като погледнеш през тези прозорци просто... Да, ела след мене. С next level. Тук съм. Дай да излезем от тука и да покажем... Чекай, изгубих те. Сензитивитито. Тук съм. Да. Ето ме. Е. Така... Може да си видим и... Я да видим в Ray Palito. Много е кефи обаче как... Каква е анимацията на самото бягане? Погледнем какъв съм сгърбен. Абсолютно. Welcome to Ray Palito. Ray Palito.
Рейпали Инк. Не се знаех кой е в тези чували така. Абсолютно, да, смисъл. Значи, детайлността в играта, това явно са пещите, в които се гори буклук. Да, да. Те явно, ами да. О-о-о. Това не го бях забелязал между другото. О, колко близо можеш се да оближиш. И даже смисъл... вътре виждаш какви работи има, какви работи горят. Дееем. Това е невероятно. Да. Така, значи, това е някакъв... Я да погледнем тук, тук няма нищо интересно. Тук може да се кача. Вижте, о, детайлите, мога. Детайлите на перките, на съндъците, да. Детайлите. Тази игра е най-криспи играта, която съм. I love the level of detail. Само погледнете Chicken Itza, вместо Chichen Itza, което е столица на Перу. Не. Да, да, да. Обаче, I love the level of detail и печалата казва, че обича нивото на детайлите, докато ние с физето седим и точиме лиги. Абсолютно. В смисъл, ние сега сме... А, кое е това? No entry. Опа, добре. Интересно ми дали има някакви easter eggове. Със сигурност има обаче. Нали може да намерим някакви. Къде е easter eggове, къде е... Къде, да. Трудно различими работи. Значи, не сме на тука, на тука сме. Аха. Дай да отидеме да експор... What the fuck, къде сме, бе? Ние си изгуб... Аз си изгуби. Да, аз преди се бях изгубил. Трябваше да си рестартирам играта. Това е хангар 18. Тук между другото има ще някакви колички. Някъде ами, малко по-напред. Дай отидем в дясно, ние експлорваме в момента. В дясно, Астор Армада. Астро. Астро. Не Астор. Виж само Field the View-то, депта какъв. Да. Просто ще се изгубва в една безкрайна мъгла. It takes me back to my first love for PC games. Абсолютно. Влизаме в Астро Армада. Да, вземем един кораб на лизинки така. Ма не може, не може, това не е автофъща. Да, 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 да. Виж каква красота е, това ме кара да играе. Да, смисъл, вглия се в парапетите. Смисъл... Парапета... Има разни работи, които не се знае какви са, обаче са насякъде. Кораба, виж. Вау. Кораба е... Holy moly. Ние не можем да отидем до него. Защо да не може? Да, не може. Да, не може. И това е... What the fuck? Принципно, това не е. Знам как се играе играта изобщо. Много кифят холограмите навсякъде. Абсолютно. Толкова добре изпипани са. Не мога да влезем. Добре, дай да се върнем. И може би в менюто да се върнем и да... Да, или да разгледам още, трябва да разгледам още града. Да, има шото супер град, много неща за разглеждане. Разглеждане. Ето ако поемем надясно. Надясно? Да. Ето към Dumpers Depot. Депот ли е? Депот! Dumpers Depot. Депот. Надявам се да не се бърва имиджа. О, при мен не знам. Я да видим. Бър. What the fuck? Кво е това? Тук е... Това гето печага с... Коралите. Вижте как роботизираните... Жалко, че не може да се доближим малко по вече до... Ами не можем, защото сме плебеи. Йоп. Така... Я мога да използвам тези комби тук? Не, не можеш. Принцип, можеш, но Уви. Не мисля, че в момента могат да се използват. Да. Натисни F2. Мисля, че F1. F1. F1 беше. И виждаш журнал, coming soon, contact. Аз нямам нищо такова. What? Finance, F1. F1, аха, трябва да сдържа. What the fuck, виждаш горе в дясно валутата да. Си, виждаш notification-ите. Виждаш scheduler, loading application, completed missions, primary mission, wow. Интересно ми е. Да? Дали и кога ще добавят VR support за това нещо? Ами не. Мога само да си го представя с VR смисъл. Ако това нещо добавят VR, аз мисля да приключа курса. Не знам, това би било доста, доста трудно за... Това би било доста тежко за стримване, в принцип. Дъп. И чакайте малко сега, бяхме тука, бяхме там. Мисля, че е време... Аз не мога да се ориентирам преди къде бях ходил. Бях намерил някакви много интересни колички, които май можеха да се карат. Да. Има отдолу хора, които пишат, както виждате, might help you feel like this is actually a game.
Ако това е F1, каза, ако сте нови играчи, натиснете F1, за да почувствате, че това не е реално света. Да. О, боже. Ами тук има амо, тук има... Опа! Заклещих се. Верно ли бе? Рип! Да. Е да влезе. А, успя да изляза. Не, не съм. Ето бе. Гей го. Не мога, аха. Как? Можах. What? Е, но бар. Добре, дай да влезем в оръжията. Да, да, ууу. Оръжия. Гледаме оръжия. А те ще има и сингъл... Ау, погледнете ги, то ти показва 2500. Какво е Unique Equipped, струва еди колко си. Inspect. Виждам пиксел! О, мода, мода! Виж точите тук отзади, виждам пиксел. Виждам пиксел. Къде, къде? В самия бекграунд на оръжията. Да, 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 да. Я погледни, натисни F на оръжието. Ами... Мога да го... Ууу! О, да. Ууу! Да. Да. Да, да, да. Ама, не може да. Не, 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 не може, никъде. Естествено. Да. Опа! Wow. Някой ме избутва. О! Аз те избутах, бе. Леле, леле, само погледнете детайла на оръжията. Детайла е велик. Йеп. Я да видим най-тежкото пушкало. О! О! Holy shit! Кое е най-тежкото пушкало? Костюмите може ли да ги изправим всъщност? Ами да, може. Оооо! Ела, ела, тук е да видиш. Слъгър, хеви армор. Това е много яко. Това не е игра, това е направо цяла вселена. Да. Уа, да. Логично цъкнахме на Universe. Нормална идея цяла вселена. Я, моля стана такъв бял печага. Това е като у нея. Тук има някаква врата, която не ме пуска, и тук има някакъв пичага, който се казва Мат. Какъв се казва? Какъв си ти? Не знам как се казва. О, тук има още костюми! Оу, шит! Дъп, дъп! Има и пищаци. Я не видим джандаците. Уууу. Не са чак толкова детайлни, обаче като пушкавата. По-семпли са. Спорта Старс и Суприм Комфорт. Сено ти продават реални дрехи. Да. Ти между другото, видя ли, че има магазин за дрих? Да, да, видях. Може си кастомайзваш героя както искаш. Добре, ами, айде да таковаме, да излезем от тук. Да се изнизваме от тук. Ууу, да. Тук ще видях, тук и другите костюми. Я да погледам само ето. Да, я да погледнам, пак. Уау. Дем. Описанията, вижте. Описанията. Всичко е толкова реално. Universe Crusader. Така можеш да отидем там. Нека да отидем в мейн меню. Само като погледнеш отраженията. Виждам ги, обаче аз излизам до мейн менюто. Окей. Вау, Файс. Това беше, значи, Universe и след това отидеш на Crusader. Mm-hmm. Quick Join. Lounge. Не знам как е твоя процесор, обаче... В тая игра, като нали, реално ти не можеш да я играеш, нямаш много свобода, като си free. Не мисля, че имаш, нали, да играеш, да експлорваш, но това е просто... Това е mind-blowing. Играта не изглежда премиум, тя изглежда като... Екстра премиум. Както WoW изглеждаше едно време за мен. Ето така. Играта, буквално искам да се заселя вътре и да ни изляза повече от там. Нереално. Истина е нереално. Сега зареждаме. Как е процесорът ти, държи ли се? Абсолютно. Даже премалко видях една много хубава цифричка. 60 кадъра кръгло. 60 кадъра кръгло. А така. Еми... Държат се кочените, само дето парят. Абсолютно. С тея печици. Ние сме с печки, ти си дори с по-голяма печка от моите. 290X е печкорле от всякъде. Чай малко те някакъв архитектура бяха на Хавай, нали? На Хавай. Топлукът на Хавай. Реално са по-топли от времето на Хавайите. По-топли от вулканичните... Топли ли? Топли. Зареждаме и трябва да запълним времето с някакъв тих. Не знам, ти били играл тази игра, която е лаша? Да.
Определено. Играта е много, много вау. Играта е next level. Ето да го погледнем. По-влизаме. Да, и аз. Crusader. Initial Light. What the fuck? Къде? Защо? Аз съм в някакво зелено място. Аз съм в някакво... Някакво... Спално помещение. Single main... буксонера. Public enemy? What the fuck? Заседнах. Ау! Ама, ние между другото май сме... Нещо малко забиваме. Да. Или не че забиваме, ами... Много странно е. Аз не мога да си отворя вратата напълно, не знам какво става. Натисни F. Трябва да отидем отдолу. Не ми кажа, че ще мога да летим в тази игра. Мисля, сега ще мога да летим. Public enemy. What the fuck? Military zone? Играта е бъгава, както виждате. И то много. В момента съм заседнал в тавана. Виждате, че сега слязахме под картата. Играта наистина е много бъг... Ау. Пичове, все пак... Има някаква огромна холограма тука. Аз в момента летя над картата. Летя с... аз летя с колата, братле. Я да видя. What? Аз къде се намирам? What? Човек, аз съм... What the fuck? Какво? Човек, виждам космоса. Ма как виждаш космоса? Аз виждам факаното. Добре, братле, това реално ли е? Аз съм над сградата. Аз си глич аутнах над сградата. Добре, ако обичаш... Аз предам да направим една кратка рекламна пауза. Да се реконекнеш. Да направим една рекламна пауза, да, трябва да се реконекна. Човек, аз излязах космоса. Сериозно ли? Пичове, в момента излязах в космоса, излязах в лоудинг бея. И не знам защо излязах в лоудинг бея, но аз флоутвам като космически отпадък. Warning collision alert. Ще отнесе някой метеорит. Метеорити. Между другото не знам. Не знам какво става. Аз паднах пак под картата. Аз съм под картата. Това е хубаво да си под картата, но... Аз явно съм с някакви привилеги тук, защото... Аз излязах отвън. What the fuck, fucking Stargate? Играта е незавършена, обаче... Holy mother of simulator. Пичове, не ми кажете, че аз съм в открития космос. Go! Сериозно? Съм в открит. Аз стигна до лендинг пада. Ма ти си до лендинг пада, ама аз съм под лендинг пада. Аз съм в големите тръби. Да. Ти тук ще излиза в космоса, окей. Дай да go to hangar. Добре. Exit to main menu. Аз явно ще екзитна и пак ще вляза, защото това не е legit. Смисъл. Реално има ли кораби, които мога да... Може и да има, честно казвам. Аз тук отвън виждам някакви кораби, които не знам дали са наши или... Защото пише public enemy. Public enemy. Може и да има кораби, знам. Трябва да излезем отвънка по някакъв играта начин. Играта ще има и FPS мод, което само спристигах лендваш на планетата. Минаваш в fucking battlefield, are you shitting me? Това не е реално, в смисъл, не би трябвало видеокартата ми да има проблем с играта. Просто играта ми... При тебе има ли го бори усещането? Да, има. Определено има леко бори усещане. То леко бая. Интересно, добре. Сега... Логвам за втори път. Файс е там още. Така че се надяваме да логнем днеска. Аз нямам представа какво беше това. Само обикарам и се възхищавам тук. Някакъв магазин. Откъде има някакви джандаци. Яден?
Леле, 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 само не ми кажа, че може да си купиш джандак, бата, защото се разцепа. Ами... What the fuck? Я, моля да говоря с тоя. Говори! Говори, F трябва да натиснеш. Натискаме F обаче. Pay F to pay respect. Няма, брат. Добре. Ми... А, заредихме пак. Заредихме отново и в момента аз се събуждам от своя трип, от своя такъв sleeping pod, такъв hibernation pod явно. Значи трябва много внимателно да се движите. Пише New Missions Repair Array Restore Uplink. New Objective. Оу! Ние имаме мисии. Ние сме в някаква огромна планета. Notifications, журнал. Я да видим какъв ни е журнала. Crusader Industry Safety. А, ти видя ли горе-долу къде си намерил тая огромната холограмна топка? Не, Порт Олисар се нарича това място, на което се намирам. Порт Олисар, аха. А, и трябва да възстановим комуникациите. И аз нямам никаква идея как да възстановя факаните комуникации, вате, защото съм плебей. А... Добре. Аз май мога да изляза от тук, обаче не знам какво ще се случи с моя милост, ако и творя... Екзит, пише екзит. Това нещо. Я да видим, то екзит ще го вземем, я да видим. Дек 3! Отиваме да, на дек 3. Space suit required. О, ами... бе, майко! Не, а ти какви си екзит? Аз съм при холограмата, аз съм при холограмата. Да. Ами... Долу до самата холограма, или? Да. Значи не сме в един сервер. Use, я да видя. Use. Hornet, welcome to Port Olisa, touch screen to request ship. Мога да request на мате. Лошото знаеш какво е, че не сме в един същ сервер. Ами, не знам обаче, аз ще requestна. И аз мисля това да направя. Touch screen to request ship. Ято има ли някакви корами? А, current balance, значи Hornet-а мога да го requestна, бе. Loading pad A02. What? И при мен е A02. Fuck! Ами... Your ship will be waiting. Окей, okay, добре, разбирам, разбирам. Така, и той се намира на дек 0. Мале, Файс, аз мисля, че тая игра като е пуснат, тя ще приключа курса. Дъп! Това не е реално. Значи, аз пробвам да изляза от и така. Порт 02. Хорната не мога да излезем от тука. О-оу! О-оу! Аз тук ме какво о-оу, бе? Умрех! Как умря, бе? Порт 0-2. Ме те хората са го написали добре, че трябва... космическа екипировка и аз така... Малко ти! Я да видя. Излязох гол. Нула, лендинг, пад 0-10. Абе, пичове, вие знаете ли, че тая игра е някаква откачена? А, дек 2, 0-2. Леле, това не е нормално. What the fuck? Добре, не сме тук. Аз нямам никаква идея и реално вие си мислите, че играта ми лагва. Но не лагва, това е някакъв... Motion blur. Странен. Дек. Е, добре, да аз имам Space Route и защо не ме пуска? Значи ние трябва да отидем... Ние трябва да отидем на... На тук, дек, ландинг пад. Това е 0-0-4, 0-0 до 0-4. О-оу! Я за малко не се глишна. Отивам. Space, yeah. Реклама. О-оу.